Много насипей. Ай, домакина! Ето го и дяда Тодор. Той ще покаже как се излиза с козичката догоре. Или не съвсем догоре. До там. До някое време. Той просто не обича да се крие от обектива. Обаче козата тръгва и от място. Гледай какво става сега. Напредна го. Малки, ако го не отнесе, добре ще е. Отскрика, няма. Следващия. Баща ти догоре ли каче? Да, мотек. Няма отказване. Най-енергичният състезател. Пореден шести опит. Няма ли пробваш? Пръстите малко, иначе има категорично сливане.